Сигналът до екипа ни подадоха притеснени рибари от Приморско, които днес рано сутринта са открили лодките си, изхвърлени на камъните, обърнати и изпочупени. Според тях това се е случило късно през нощта, когато река Дяволска е излязла от коритото си и водата е превърнала района в блато. Намираме се в рибарската хижа на брега на река Дяволска. Както се вижда тук зад мен, късно с нощи водата е стигала до ето това ниво, след като реката е излязла от коритото си и е заляла всичко. 5 лодки имаше качени тук. Аз се фанах тук да се мъчи с една тръба, бутнах я моята. Но тя са съвсем вънка, тези лодки. А они там са в камъни, те могат да са изчупени. Въпреки че това не се случва за първи път, рибарите продължават да смятат, че именно в реката лодките им са по-защитени откъдето и другаде да било. Неприятният инцидент обясняват като природно бедствие, което никой не може да спре. Нали виждате какво е положението? Къде обясняваме? Ото и по-хубаво няма. Нищо какво да каже, природата какво може да направи срещу нея, нищо не му направи. Ще иска оправенето като и нещо, иска камъни и да се натрупа, да се продължи, това е. Сега на тези, чието лодки са най-потрошени, не им остава нищо друго, освен да развържат отънелите си рибарски кисии и да ги постегнат, доколкото могат, за да успеят на пролет отново да изпробват своя рибарски късмет.